Вече снима. Добре. Люси, пусни за малко Майя сама и после с теб. Гледай, тя защо не се управлява. Ма то... Майко. Не, Люси просто е толкова неопитен човек. Майя, давай ти сама малко и после ще се върнеш. Чакай малко. Чакай. Виждаш ли ме? Да. Ето. Чакай да кликна. Обаче не мога да се пъща. Пък е много романтично. Какво? Много романтично така, не? Чакай, ти перим рамото. Ай, да си кога пъти. Не, Людмила, ако направи едно би, колко ще я даме в... Не, нагоре, главичен. Майко.